Здравейте! Вие сте с 30-та новинарска емисия за учената 2017-2018 година. Аз съм Елкана Ангелова от 9-ти Б клас, а до мен е Матей Иванов от 8-ми В клас. Днес емисията ще видите. Награди по химия. Както и спортен празник. Ученици от нашето училище участваха в празника на химията. Как се представиха те и кои бяха наградени, разберете в следващия материал. Разкажете ни малко повече за състезанието. Състезанието се нарича Празници на химията и се организира от Съюза на химиците в България. Провежда се в София. Тази година от нашето училище участваха 37 ученици. Темата на състезанието беше свързана с 185 годишнината от рождението на Алфред Нобел, от динамита до наши дни. Много съм доволна от представянето на Милкана и на Любомир от 9-ти клас, които взеха специално участие в организацията на самото състезание и направиха кратък филм за живота и делото на Алфред Нобел. Днес ще ви представим живота на един талантлив химик, инженер и предприемач Алфред Бернхард Нобел. Алфред Нобел защитава 355 патента за иновации, сред които най-важната е динамита. След много неуспешни опити и трагедии, включително смъртта на по-малкия брат на Нобел Емил, Алфред се решава да направи нитроглицерина по-безопасен за работа. При първите си опити той смесва барут и нитроглицерин, но след експлозия във фабриката, иноваторът разбира, че не е достатъчно стабилен. Изключително доволна съм от Иван Рачев от 9-ти клас, който спечели второ място с презентацията си за живота и делото на Дан Шехтман, който е Нобелов лауреат за химия за 2011 година. И няма как да не съм доволна от невероятното представяне на Александра и на Десислава от 10-ти клас, които спечелиха първо място за техния оригинален постер и за защита на неговата презентация, който представляваше живота и делото на Алфред Нобел. Защо решихте да участвате в състезанието? Защото харесваме химията и бих искала да се занимавам с природни науки. Колко време ви отне подготовката? Подготовката отне около една седмица, като последните два дни бяха най-ужесточените. Доволни ли сте от резултата и очаквахте ли да спечелите? Да, доволни сме от резултата. Наистина не сме очаквали да спечелим първо място, но сме много доволни. Да, не винаги очакваш да спечелиш първото място, но сме наистина много доволни. Бихте ли участвали отново и защо? Бихме участвали, да, въпреки че след като спечелиш първа награда, вече работата ти е свършена, но бихме повторили отново, защото чувството е много хубаво. На 22 май се проведе спортен празник в нашето училище. Как протече и какво беше мнението на учениците, разберете в следващия репортаж. В нашето училище учениците от начален, прогимназиален и гимназиален етап взеха участие в спортния празник. Имаха възможността да изберат между футбол, волейбол, баскетбол, а някои от тях караха велосипеди и ролери. В края на игрите учениците и преподавателите закриха празника с няколко български хора. Според вас каква е целта на спортния празник? Ами да се движим, да живеем активно и за спотяване на колектива, в смисъл класа и випуска. Според мен спортния празник е с цел да съберем класа, да съберем самото училище на едно място и да спортуваме заедно. Ами класа да се споти, да играем повече футбол и всеки да се насочи към своя спорт. С какъв спорт се занимава днес? Днес играх в волейбол, но по принцип играя и футбол. С лека атлетика и волейбол. Карах ролери, малко играх в футбол, карах колело. Исках да играя в волейбол, но големите не ме пуснаха. Това беше 33-та новинарска емисия за учената 2017-2018 година. С вас бяха Милкана Ангелова и Матей Иванов.